BIM технологиите навлязоха в строителното проектиране. BIM технологиите са в промишлеността повече от 20 години. Те работят в управлението за повече прозрачност и ефективност на мениджмънта. Така BIM се стреми да съживи BIM модела до нивото на зрялост, познато като 5D или Digital Shadow to Digital Twin. За тези цели създадохме ASIC Cyber Digital Information Modeling, площадка за преход към цифров двойник, който ще изведе вашата компания от примитивна цифровизация от приложения до цифрови цикли с минимално персонал. Ще освободи пилотите на дронове и делегира на цифровия двойник управлението на контрола, анализите на получаваните данни, прогнозирането и даже обучението на кадри. Ще следи без ваше участие рисковете на изпълнителите, доставчиците и техническия контрол. За това има даже и финансиране. Следете програмите на Европейския съюз Индустрия 4.0. Заповядайте заедно да правим бъдещето на българските строителни обекти.